Cinco! Adiós! Ei, por que mãe? Chutre, mano. Da? Cu prate, ué, na? Că era im cribor, ciu? Să scrie mai nou, toi să muzvaneț. Era na tva nou tu fronti, mă. Greco ăsta. Că da, kinti, така. И да, такива работи. И обясняваш още. Обяснявам им на цигните. Като събереш 4000 такива, получаваме такъв мангал. Има там различни прости, тук това, такива глупости. Ай, пускай, че да играем, съм спо... Ай, не съм... Е, пошахме ли, бе? Да. Си гледах телефона. Ай, аз ще отида да открадна документи. Маре, тия мангали са срещу нас. А, цигани, цигани. Маме, не съм. Оф, много съм крив. И ме уби! Ех, при мен има някаква циганска муха. Той е бах ти мангала. Ох, не бе, не бе. Той когато нямам патрони да го еба в педала. И те при то уби, а не, не то уби. Това, че му уби, бах ти циганина. Мърси, от другия отбор само видя, ма и му унищожи. Значи ще умрем в тази игра. Животно мръсно. Умре труд. Его сега тъпия им снайперист, парен мангал, его там седи и чака. Е, мангал. Знаеш ли, че е човек? Цигани, пъх, пъх. Положение да стримам, човек. Где я знам? Е, сега ми бах майката вече. Ами, сега съм с... Картичар шеф, а е... А нямаме медик. Отивам да взема това, защото медика му е бавено развиваш някакът на... Да знаем кой е. Ума би е тъпен снайпирис, бах ти мангала рязан. Ай, връщай се, връщай се. Трябва... Връщай се, ти спътник. Е, ми бави мамата. Айде. Медика, какво прави този за спаря да го... Аз няма да си давам от аптеч. Мож ли сколко е? Аз не. Добре, какво може да изтели? Това е медика, ей! Медик, тук майна, идвай тук винага махил, да се бия. Ае! Медик, какво прави? Един, ахуй! Това е твой реален ли си? Не го чува. Дискорда още зарежда, човек. Не, има убит. Медик, какво правиш, бе? Педерас такъв, елавка. Винага. Бързо. Ей, спасибо. Уж не сме минали на следващото ли, бе? Да. О, има и техния снайпер, това човека. Сега ще му скива и ще... Майко! Да, да, видях който ме прави. Голям е педерас! Хо? Шибано копири! Ей, путка майна! Сиди там и си сире! Я знам. Това са държавни тенис. Би го, е! Би го да го иба неговата мама! Ап! Убиха една шест снайпер. А, благодаря ти. Кирин ще му звани. Ще го вдигна тя. Вземе го това. Хо-хо, е! Ей, знае кака. Ти... Ти бягаш, бе. Ти бе? Ей, пак му убиха, то някакви говна на покрити, кейсти, кацнари, гугутки и разани, мръсни гадни. Достави ги, нали? Да. Да, да, достави ги. Аз тука пълза. Нихуй срам това. Нихуй срам, мръсници. Мръсници. А ти наши къде се изнесват? А, да. То... То наше би по тежкия боец. Има топки. Има той гащи. Тук го... Уби го някакъв... скачулка с помпак. Цеп на един. А, така ще ми пуснеш хил.
Те на водата, човек. И завладяват нещо и ще на убя. И... Чибане им, снайпер, как ще те уби. Бях на пълна кръв, човек. Вижте се зади. Зади, медик, зади, зади. Аре бе, Миколчо. Десно не, папка. Казва... Микола е. Не бе, казва се на Тори. Викай му на Тори. Добре. Това снайпер е баса картова, човек. Аз повече няма да издънам си. Бягай. То и сега чакаре и въчака да се покайте. Сега се хилвам, човек, и си отивам. То, няма да го барам, че гледа към тях съби. Отивай сега така, най-разумно. Да те бъда, тук ще ми пуснеш хил сега. Ма чакаш? Аз съм любовта на живота ти. Виж го, цели ма. Като сбиех е това отправен. Той е... Кемпи там, къде ти попукни тиквечката. Но го и срам. Пръч. Ама аз те сега ще причичам, че ще ги оставя. Какво ще да правя? Маре. Че ето е такива лайна, дето са на кацари като гълъби от голема. О! Видихме ли? Е. Е, поражение. Какво поражение, човек? Имаше време и бяхме живи двама. Мани, мани. Добре, чакай. И сега ще им бем майк фик, полски педерас съм си взел на гуйба. И сега им бях и майк тая, съм полски гуйдар, айде. Там поддръж се, това не е гуйба. Пак ще съм там, аз тим, момче, сега съм бързо, айде. Бигу то, кацнал, кацжо. Изгръпли ли? Ай, не знам си да се... Какъв ме натрови? Те си какво мисля, че сте лови. Какъв ме натрови и ми взе много кръв. И какво ще ми взе? Ще умра. И аз ще умра. Бани, беги, беги, беги! И! Обстрелват ме. Ще ще умра като кръв. И така съм на 13-те. Кани? Е, само от другата страна. Кой? Иди къде. Аз ще имам да не защото е тъгни. Не. Ай, дай при нас, трябва ма хил, аз съм на 6 кръв. Ай, не, с документите, трябваше да ги върнеш. Да, дай, аз съм нах тук, защото от там хубаво нещо. Тук са се си взе. Тук всички умираме. Това медик мамицата му. Мурсна. Мурска е. Виждам документите. Дух ти, няма да ме убиди тук лес. Айде, да, но сега ще отпазвай тук. Пилото, атка. Внимай, много с снайпера. Ой! О, медик, ще му убам майката прогледа. Защо не ти да взимам хора? Ти само ще съм. Тръжка. Чакай, тук няма да ги убивам. Ти си на кацари, бе. Мари! Че пуснеш? Че пуснеш? Че тъпи? Ей, къде те оцели от техния двор. Той е мъсен поряк, то. Е ли трове? Да, той е трове. Медика те оцели да се е в тъпия. Мога да ти пуснеш щит, ако искаш да ги видиш. Не, ще го пуснах да видиш. Пуснах ти щит без да си. Ти ги портираш на Марс. Ти не пуснах, аз съм в някаква димка, сигурно ще гърмине. Има уби! Ей, има едно. А така, не е, бързо. Нищо, че трябва да се спрятам. Ще му пъл напред от чак, това ми хареса. Това е хубаво. Айде! Не знам дали ще е за дълго. Ето. Ваша
наша команда перейшла лінію фронта. Іде медиком, рахнем інжекції. Аз имам патрони, идвам и ще му дам боцне ботокс, адреналин. Колко правиш тука, бе? Къде се качил там? Кума би, бе? Къде... Кой стреляш ти, бе? Знаеш кой... Е! Е! Шш! А така панка убил. А значи надеждата ни е в тоя другия, Димо. Снайпер, дигни. Дигни, маме. Ай, ти пълния Димо! А, онова съжрявам. Ой, човек! Ама ли не ще покрив тия Димо си дед да моя да кръмне кола, ау? Ня. И бая ги воля. Снайпер, къпе! Бих им снайпера. А така, браво. Бих им говното. Де, ма направи на дубки. Ева, животното. Сега ги накарах да зоят към мен, баси гадното. Тука снайпериста ни как можа да умре, бе? Беше напълно здраве. Нямаше болки в коленете, нищо му не. Люб. А? Кой се домъкна? Ей, умствено изостанал. Че за е? Абе. Да го има в животното. Мари Памка беге. Кирил самозванец. И то ще уби. Ясно ми е. Айде. Пуснаха дебилака. Какво, загубихме ли? Как загубихме, аз съм жив, ей! А, беда, не знам какво случи! Чакай! А така, ема по-чиста. Айде, добре, добре, добре. Ей, добре, че аз ти направих играта, бе. Добре, че. Да благодарим на Кирил едно. Да, сам и убих снайпер. Браво. О, се радва ми, ами да си жив и здрав. Благодаря, че нагледах ти. Пак ще нагледа ти. Ай, се абонирайте да ни пратим Кирима да въби. Ай. Уйша!